Говорим за това, можем ли да променим мъжа. Жена ти опитвала ли се да те променя? По типично женски, както жените много добре умеят, не директно. Така леко, неусетно. И така леко, да. За какво е намеквала, че трябва да се промени? Има неща, за които ми се кара. Кажи, не ми намеква. Ти ги писа там. Някои от тези, които съм написала, да. Аз добавих още някои, да. Тара ми подсказа режисьорката ни, че хвърлят мръсни дрехи и чорапи навсякъде, добавих, че не вдигат дъската на тоалетната, че ние добавих, че не са романтици, добавих. Така, ти нещо няма ли да кажеш? Аз искам само да ти кажа, че ако махнем всичко това, което си написала, той мъж ще умръзне точно за 1 месец. Глупости, ще ми омръзне мъж романтичен, мъж, който не си мята насякъде мръсните чорапи, не се заглежда по други жени, не ме пренебрегва, защото гледа непрекъснато матч или някакви спортни, как ще ми омръзне? 90% от жените казват, че ако имат мъж, който е винаги съгласен с тях, и точно това, което те искат, няма да има нещо, което... Не искаме да е винаги съгласен с тях. Да. Просто ето тези недостатъци. Не дей, че ще ти напише и на тебе нещо. Ей сега, не ме ядосвай. Спори много. Не, по-скоро в спор винаги се сеща за някакви минали неща от преди 100 години. Чакай да видя как да го формулирам, това ще си помисля и сега и ще го вкарам в някъде по тялото на мъжа. Това си типично. Не искаш да признаеш нещо конкретно, което жена ти не харесва в теб? Няма такова. Ти си идеален, бе, Иван. Не. Но всъщност да ти кажа, и аз ако имам някой, който готви така, мога да понеса... Може би това ме спасява. Някой друга Може би това ме черта. спасява всъщност. Не, това са неща, които повечето мъже ги имат, но не са чак толкова в такъв вид. Ето аз за това казах, че това е събирателен образ на мъжете. То остава всички тези неща, всеки мъж да ги има, то тогава забравяме. Кога ще направим едно предаване, аз ще си покана приятели, да обсъждаме жените. Много ми харесва, айде. Ще си покана приятели, ще закачим една жена там и ще почнем да пишем. Абсолютно съм съгласна. Ето и оператора ни е съгласен и той казва една. Така, само Тара допълни от апаратната, ако може са по-хубави приятели, те, които ще поканиш. Да, хубави и много така устати. Добре, това го оставаме. Например, свойството на жените да минават пред телевизора точно когато нашите атакуват сега. Глупости. Ти защо си сложил телевизора на пътя на жената? Това не ми е ясно. А защо жената намира точно в този момент? Той света спира в този момент, когато играят националите, жената в този момент отива да простира просто. Националите ли са ти по-важни или жена? Сега няма да спорим. Сега ще кажеш, че жените са виновни, че нашите не биха онеден. Айде, дай да го правим. Това е женско пиле, сега ще го нарежа. Добре, ето ги приятелките ми, после ще го разфасоваме този целия, ако той нареже пилето женското сега. Дай да видим какво Първо ще покажа как се тренажира пиле, защото ще ми трябва за... Само гледайте. Така. Започваме с крилата, за да не лети много. Право ме заболя ръката. Не, между другото, аз много се очудих на едно твърдение и наистина е така, че жените са по-трезвите. Мъжете са така хвърчат по облаците и после отдават на абстрактни неща. За това съм съгласен. Примерно, жена никога не може да кара мотор или кола с несъобразена скорост, просто заради тръпката. Може, но не е често. Това може да кара и докато се гримира. Така че да. Значи, самият факт дали жената може да кара е друг въпрос, но това ще го обсъдим. Добре, че Елица няма сега в кухнята да видиш как ще извади ножа и ще почне теб да те разфасова. Последните 3 дена имам чувство, че пълно са жени в София, които искат да ме сгазят и да ми причинят нещо. Още като видя колата как се движи и ми е ясно, че това е жена и съжалявам, че го казвам на жените. Признай какво си направил, за да знам да го допълна там. Жените ще се чувстват успокоени, удовлетворени, няма да те газят вече. Да, продължавам. Защо режем това женско пиле, ми кажи? Това женско пиле, защото от него ще приготвим едно индонезийско ястие, което е измислено от мъж. Така, значи, как се транжира? Отрязвам крилата, махам, това се казва нокът, то по принцип не се яде. Да, това ще е рецепта без много фантазия, да ви кажа, що ме е измислено от мъж, но давай да видим сега. Напротив, това е рецепта, която е много практична. Така, обръщам така бутчето, за да се отвори ставата, срязвам го. Добре. Взимам другото, по същия начин, при този натиск тук. И знаем къде точно да срежем. Да, знаем да срежем. Обръщам фенера така. Ножа си върви по коста. Не е нужно много усилие, просто трябва да се намери ставата. Така, това нещо ще използвам за бульон. Добре. Това нещо, понеже ми трябва филето, ще го извадя. Ще направя така наречената пеперуда. Значи, пръста върви по коста, отделя гърдите.
Пеперуда, защото има такава форма, после като го отвориш. Значи като се откъсне така, ето какво получаваме. Ето това е пеперудата. Бонфиленцата се вадят по този начин. С палеца по коста. Отделяме. Ето едното бонфиленце, ще го използвам днес. Добре. В индонезийска рецепта, измислена от мъж. Да. Ще видите. Знаеш каква е историята? Значи, това се казва... Ако стане вкусна, това ще е само защото пилето е женско, това предполагам също ще го ползваш за бульон. Да, това звъни ще е вкусно, защото мъж го е приготвил. От една жена всичко може да се използва, като от един мъж половината неща за изхвърляне. Да, но без тези неща жените не могат. Това може да се спори, но по-късно ще го направя заедно с приятелките. Така, сега, мен ще ми трябва по-сочна част от пилето, бутче, което дори да има повече мазнини, не ни притеснява. Ай, него ли ще го обезкостяваш? Да, ще го обезкостя, защото ще го използвам. Така, по този начин може да се направим. Ще ми е трудно да го обезкостя, да ти кажа. Значи най-важното е ножа да върви по коста. Да. Ето е коста. Така, хващам го така и по хрущяла. Ето е бържолката. Хубаво. Ако ще я печем на скарата, махаме това. Ако ще я печем, няма нужда да я разчукваме, просто с ножа отварям. Така. Ще махна кожата и ще нарежа месото като за пържене. Добре, само ми кажи какво още друго ще има в тази рецепта. Сега ще нарежеш месото. Значи, какво значи като за пържене? На ситни купчета? Да, на купчета. Значи ще има калмар. Ще има пиле, които ще ги запържа. След това ще добавя една червена чушка, морков, много подправки, дългозърнест рис, подправките нещо особено има. Значи ще кажа за подправките. Самата история на... Да, виждаме и рецептата в момента, така. Самата история на ястието е такава, че това е типично индонезийска рецепта, която не е внесена от Индия, а легендата е, че армията на Индонезия атакуват, отиват на поход, дълъг и им свършва храната. Един от войниците се сеща и прави тези неща. Значи самото име Нази Горен, както се казва, значи пържен ориз. Запържва месото, слага ориза, пържи го и слага много подправки. То трябва да е много люто. И по принцип лютото и тези подправки консервират храната така, че тя издържа през целия поход. Да. И благодарение на това те побеждават, нали? Защото мъж го е измислил. Прекрасно. Подправките не ми казах, какви са, защото те вярно специфични. Подправките. Тук имам сос от стриди. Така, това е рибен сос, аз съм казвал и друг път. Това е фастъчен сос. Аз съм дал и продуктите, ако някой иска вкъщи да си го приготви, но те го продават. Ще го използвам, за да намажа тези сатайчета. Това са шишчетата, бонфилето, азиатските. Добре, това какво е? А това е къри, паста, зелена, която е люта и ще я сложа вътре, за да подлютим. Ще направя едно омлетче, което ще нарежа и ще сложа вътре. Но на първо време ще мариновам месото. Така, ориза съм избрал дългозърнест, жасмин е сорта. Значи той по принцип за тайландската кухня е много подходящ. Ще го сваря 2:1 с вода. Така? За 15 минути във вряща вода се слага, под капак, отстранява се, разбърква се регулярно, за разлика от нашия начин за приготвяне на ориз, след което ще го сложа в тигана да го запържи и него. Иване, Никол трябва да добави на мъжа не дава 900 лева, ако знаеш столицата на Армения. Така, какво ще правим? Така, от тебе малко асистенция. Веднага. Сатайчетата да ми ги изпържиш в нагорещената мазнина. Ми слагай да нагорещим. Тя е нагорещена, аз съм ти я сложила просто там. Да се пържат. Стига, бе. Значи това е по принцип начина да се прави фондю. Хубаво, махам се обаче, защото се му опръска това нещо. Чакай малко. Ами, Иване, как го направи това? Нагорещих мазнината, маринованите шишчета вътре, после ще ги намажа с фастъчения сос. Повечето източни кухни пържат в много висока температура. Много силна мазнина, за кратко. А сега какво правиш? Така, аз режа. Направо хванаха, гледай. Съвсем малко им трябва. Това е крехко месо. Така, аз режа чушките и морковите, които също съвсем за кратко ще минат през тигана силната мазнина. Аз съм много добра. Да. Искам да покажете, колеги. Гледай.
Готови са, нали? Перфектни. Да. Никога не съм си представила, че така може да се случи това нещо. Че са хубави. Даже може и да ми ги намажеш с... Мажа ти ги веднага. С това ли трябва да ги намажеш? Аз започвам да пържа калмарите. Така, калмарите съм ги нарезал по този начин. Така. Сега те ще се отворят, след като понапръскат малко. Ще се свият. Добре, и ще добавиш зеленчуците и там. И ще добавя, месото, зеленчуците и ароматните подправки. Добре, веднага след рекламата ще видя какво се е случило там. Сега при калмарите добавяш месото, зеленчуците и подправки. Да. Добре, реклама, веднага след това ще видим какво става. Какво го маринова? Соев сос. Само соев сос. Така. Много висока температура. Много висока температура. Много за кратко. Започвам подправките. Чесън. Смачквам го, да си пусне аромата. Подправките ги обработвам само докато замиришат. Щом замиришат... Добре. Няма ли да слагаме лук? Така. Лук... Той ще минат съвсем за кратко. Също. Добре. Така. Започвам. Това е соса от стриди. Веднага се усети аромат. Да. Това е къри пастата. Зелено къри. Добре. И то замириса. Много хубаво при това. Така, преди да сложа фиш соса, който е воден и ще прекрати пърженето, слагам ситно нарязаните моркови и чушки. Обръщам ги за секунди, просто колкото да поемат миризмата. И добавяш. Така, добавям фиш соса. Той е доста солен. Трябва да се има предвид после с овкусяването с соевия сос. Иване, как да отслабва човек, не кажи при това готвене. Трудно е. Трудно е, но... Тези яйца защо са не разбрах? Тези яйца ще направя едно много тънко омлетче, което ще нарежа и ще сложа вътре в ориза. Ето ориза само сварен, ти каза вече. Да, 2 към 1. Дърпа се от огъня на 15-та минута, така че да си поеме добавяш го вътре и него? Да, вътре и ориза да се запържи и той. И всъщност сега само запържваме и още малко това е. Да, още малко докато се вкуси ориза. След това яйцето. Отстрани ще го поднеса с шишчетата, които ти изпържи толкова добре. Отгоре ще поръся с пресен лук. Той винаги дава един аромат и свежест.